Втори епизод на какво се случва със света за Бога е тук. В него ще разгледаме подробно картата на Глисън, която е тук до мен, ледената стена, която ни заобикаля и най-вече лъжците от НАСА. Готови ли сте да започваме? Това е красиво изображение на новата стандартна карта на света от Алекс Глисън от 1892 година, проектирана в Модерн Колидж, Блейкхийт, Англия. В горната част на картата пише, че е научно и практически правилна. Начинът, по който картата на Глисън се различава значително от стандартните карти на света е в нейното представяне на полюсите. Както можете да видите, в сравнение с конвенционалната карта на света, основната разлика в картата на Глисън е, че Северният полюс всъщност е разположен в центъра на Земята и на пръв поглед Южния полюс или това, което е известно като Антарктика, като че ли липсва. При по-внимателно вглеждане обаче се разбира, че Антарктика наистина присъства и съставлява по-голямата част от сушата на картата. Антарктика на картата на Глисън е леден обръч, който обгражда цялата външна част на Земята. Картата на Глисън се е превърнала до някъде в каноничен исторически документ за плоскоземците. Много от тях публикуват повторно изображението в интернет и го представят като силно доказателство, което опровергава хелиоцентричния модел на Земята, или с други думи доказателство за това, че Земята не е въртящо се кълбо в космоса, а кръгла, плоска и неподвижна равнина. Това не е достатъчно доказателство за мен и въпреки, че идеята за гигантска ледена стена ми допадаше като добре оформена концепция, знаеш, че разполагаме с безкрайни доказателства за съществуването на сферични планети в космоса и че цялата наука е посветена на решаването на математическите главоблъсканици на физиката. Искам да кажа, кацнахме на Луната за Бога. Сигурно ако Земята беше плоска и неподвижна, тогава някой щеше да я разбрал до сега. Тези смели души направиха немислимото. Те летяха до Луната, кацнаха, направиха първите си предпазливи стъпки и забиха американското знаме. НАСА изпрати множество експедиции до Луната при следващите мисии на Аполо. Те дори успяха да заснемат Аполо 17, напускайки Луната. Но почакайте, задръжте малко. Ако това са кадри на екипажа, който напуска Луната и се връща обратно към Земята, тогава кого са оставили за да заснеме излитането на кораба? И още нещо. Не мислите ли, че тези цветни газове при излитане изглеждат някак изкуствени? Не съм виждал други ракети да и произвеждат такива ослепителни цветове. Те сами признават, че са загубили всичките си данни от мисията до Луната, но това може би е просто случайност. Започнах да разглеждам НАСА малко по-отблизо и това, което открих, беше шокиращо. Мога да кажа със сигурност, че НАСА наистина лъже света и го прави от основаването си през 1958 година. Не приемайте моята дума за чиста монета, понякога не можете да кажете на хората истината. Трябва да им я покажете, така че нека да ви покажа. Затегнете коланите и седнете здраво, защото Хюстън имаме голям проблем.